сме да се забавляваме на сцената и се надяваме да ви дигнем на крака всички да танцувате с нас. Не можеш да ме спреш, да танцувам цяла нощ. Ти не можеш да танцуваш цяла нощ. Че не бяхте нещо много страхотно тази вечер. Може би това не беше вашето парче. Потънахте и направо изгубихте песента. Съжалявам. Честно казвам, е много тъжно да се разделя и с Лолипоп, и с Алекс и Влади. То е ясно, че само една от групите ще остане. Тези 6 момичета са сред най-добре пеещите хора. Не само в X Factor, ми в тая държава. Сега Алекс и Влади и Лолипоп ще изпълнят по още една песен, която те сами избраха. По-убедителното представяне тази вечер на елиминациите за мен беше това на Лолипоп. От една спечелена битка Лолипоп са още по-добри в това, което правят. Те са толкова заедно, толкова много искат да стигнат до финал, че това им личи в най-малкия детайл. Това са моите момичета. Лолипоп. Браво, момичета! Тези аплодисменти са за вас. Браво! На последните елиминации журито реши, че вие продължавате напред. Заки, ти ги подкрепи. Да чуем дали продължавате да мислите, че това е верния ход. Не мога да не изкажа своите адмирации към смелостта на Мария и на тези 4 крехки създания да се захванат с тази толкова трудна песен. Това е, може би, една от най-трудните песни да бъде изпълнена от квартет. Момичета, вие изглеждате и звучите
като една изключителна гърл банда. Бяхте много добри. Браво, поздравления! Любо, извинявай, аз те прекъснах. Одеве, сега може да кажеш. Аз се чудех дали въобще трябва да има някакви коментари, при условие, че цялото жури ръкопляскаше. Някакси се издадохме с позитивизма към тях. Страхотен избор на парче, в което успяхме да чуем всяка една по-отделно и едновременно заедно. Това е много важно за една група. Мария, поздравявам те наистина. Вие доказвате, че сме направили добро решение от миналия път. Саня. Тази вечер вие разсяхте съмненията, че сред вас има някъде дупки, защото и четирите наистина дадохте знак, че сте много, много добри вокалистки. Звучахте много добре заедно. И най-важното нещо, като че ли, освен миналия път, когато бяхте на елиминации, когато изпълнихте Impossible, тази вечер се вижда, че пред вас има хоризонта на това наистина да се усетите и да бъдете група. Браво! Бяхте прекрасни и всичко както си го мислехме стана и просто ви благодаря за този огромен труд и посвещение, които имате. Защото вашата задача в това шоу е най-трудната. Да пеете четирите заедно, да пеете не само вярно, но и да сте спяти. И вие днес вдигнахте много високо летвата. Аз съм много горда с вас, много доволна, прекрасни сте. Браво! Мария, толкова си щастлива, все едно ти си тая група, наистина. Така го преживяваш. Лолипоп наистина имат място в това шоу. Гласувайте за Капка, Ива, Христина и Мария на номер 17 419 за всички мобилни оператори. Момичета, как се почувствахте на елиминациите? Това мотивира ли ви очевидно? Ами аз смятам, че това, че бяхме на елиминации миналата седмица, ни направи дори още по-силни и още по-сплотени, така че сме готови да продължим напред. Все пак не ви го пожелаваме и тази седмица. Достатъчно показахте, че сте силни. Благодарим ви и успех. Успех, момичета. Заповядайте.